Най-важното е да оцелеме, да не се контузиме до световното. Това е първото, защото виждате, че всяка година горе-долу без 4-5 човека играеме на тия големи форуми и наистина е много тежко за нашия отбор, като отсъстват основни фигури. Лошото е, че по всяка вероятност Гошко Братоев го губиме. Затова световно и това е един голям минус за нашия отбор, но да се надяваме, че другите момчета, които се повикаме на неговата позиция, ще успеят да заместят Георги по най-добрия начин. И всички, които сме събрани тук, включая Ники Николов, Теодор Тодоров, които не взеха участие, силно се надявам да бъда с нас на това световно, защото са много ключови състезатели за нашия отбор и са го доказали през годината. Затова ще се молим и ще палим свещи, никой да не се контузва, за да може Пламен да разполага с максимален брой състезатели. На такъв голям форум знаете, че трябват много хора, за да могат да постигат резултати. Да, имаше такъв момент, той по-скоро е и психически и морално мора в главата, когато те бият по този начин и лишенията, които ги правиме, не заслужаваме да се излагаме по такъв начин на родна земя, пред родна публика. Но наистина срещу Канада и Бразилия направихме мачове, които показаха, че нашия отбор има потенциал и може да се бори с най-големите и да ги побеждава. Затова трябва така да ни е в главата и преди световното, че в залата във Варна сме победили и Бразилия и Канада. И ако излеме с същия настрой, също себе раздаване, имаме големи шансове да направим един много добър резултат на световното. То това даже не се и коментира. Те винаги са ни помагали, дали е във Варна, дали е в София. Са ни били седми играчи, повечето успехи е благодарение на тях. Много е важно, пак се повтаряме от преди почва Лигата нацията, как ще стартираме. Ние ако стартираме с много добри изяви в групата, или да речеме така, в главата ми се върти да излеземе първи от групата, отваряме големи шансове за финалната щитица. Това ни е основната цел. Знаем, че и Полша, и Иран са много добри отбори, играме тежко срещу тях, но не е невъзможно да ги победим и да вземем първи от групата. Затова... Класата на съперниците всъщност, тези, които ще срещава Варна? Мен ме преценяват всичките, ако трябва да бъда честен. Значи, доказали сме, че биеме големи, падаме от по-слаби отбори. По-скоро постоянството ме притеснява и силно се надявам за световното първенство това да ни е големия фактор, да държиме едно и също ниво, да не правим грандиозни победи над големи сили и на другия ден да паднем отново по-слаби отбори. Това е основното. Казвам, много минуси са събрали като контузени волейболисти до тук. А какви са плюсовете, които имате зад гърба си месец и половина преди началото на световното първенство? Плюс е, че много млади момчета тази година взеха участие в националния отбор. Добиха увереност и според мен те само ще надграждат, защото играх срещу 15-те най-силни отбора в света. Видяхме, че имат потенциал и на фона на цялостния спорт в България виждаме, че волейбол наистина си ражда талант и си върви. Това е изненада сякаш. Лично ли ни е заложено в България да има волейболни таланти? Явно сме такава нация. Раждаме волейболни таланти без значение в какво състояние е нашия спорт.